Толкова съм самотен. Всички останали вилтромити се страхуват от мен. Никой не говори с мен. Никой не иска да ми бъде приятел. Смятат, че съм нестабилен. Изпращат ме от планета на планета, за да извършвам зверства от тяхно име. И колкото по-добър ставам в това, толкова повече се страхуват от мен. Аз съм жертва на собствения си успех. Завоевание. Дори не получавам истинско име, само предназначение. Способен съм на много повече и никой не го вижда. Понякога се чувствам толкова самотен, че мога да заплача, но не го правя. Никога не го правя, защото какъв би бил смисълът? Никой в целия свят не би се заинтересувал.